Pipelife България ЕООД е част от компанията Pipelife, дъщерна фирма на Wienerberger, Австрия. Компанията Pipelife е един от водещите световни производители на пластмасови тръбни системи за водоснабдяване, канализация, газоснабдяване и напояване, отговарящи на всички европейски норми и стандарти. Pipelife България става най-новият член на групата през 2005 година като търговско дружество със седалище град Пловдив. Новия завод на фирмата е изграден в град Ботевград и стартира производството през август 2010 година. Той е 30-ти подред в историята на компанията. Заводът произвежда канализационни системи от полипропилен Прагма. Това са тръби от ново поколение с ниско тегло, което спестява енергия за производството им и щади находищата на суров петрол, необходима суровина за тяхното производство. Производственият процес е високо автоматизиран, с минимална намеса на човешкия фактор, което свежда и грешките до минимум. И най-голямото предимство при производството на тези тръби е фактът, че то е безотпадно. Всички суровини се рециклират на 100%, като в природата, почвата и атмосферата не се изхвърлят вредни за живите организми вещества. В завода на Pipelife в Ботевград са монтирани две линии за производството на полипропиленови двуслойни гофрирани тръби. Първата линия е за продуктите Прагма от 160 до 400 мм. Втората линия е за продуктите Прагма от 500 до 1000 мм. За дейността е ангажиран високо квалифициран екип от млади хора, като непрекъснато се полагат усилия за тяхното доусъвършенстване. В цеховете на Pipelife България се произвеждат още тръби от полипропилен тип HT Line за сградни канализационни системи, тръби от полиетилен тип Aqualife и Aqualine за напорен водопровод, трислойни тръби PVC тип KG за сградна и площадкова канализация. Продуктовата гама на Pipelife България включва водопроводни тръби и фитинги за сгради и извън сгради, канализационни тръби за сгради и извън сгради, тръби и фитинги за разпределение на питейна вода, централно подово и стенно отопление, дренажни системи и дренажни блокчета, резервоари за условно чисти води, модулни пречиствателни станции, маслоуловители, мазноуловители, пясъкозадържател. Системите Pipelife намират успешно приложение както в индустриалния сектор, така и в частното стопанство. Pipelife България успешно приключи сертифицирането си по международния стандарт ISO 9001-2008 и е притежател на сертификат номер BG 15650Q. Стандартът ISO 9001-2008 представлява набор от изисквания за регламентиране на правила, които управляват дейността на организацията в аспекта качество. В обхвата на системата за управление на качеството са включени всички дейности, производство и продажби, които гарантират съществуването на организацията и удовлетворяване на нейните клиенти. С внедряването на системата за управление на качеството, фирмата показва на своите клиенти способността да предостави продукт, услуга с едно и също постоянно качество в съответствие с изискванията на клиентите и приложимите разпоредби на националното законодателство и европейските стандарти. Дейността на Pipelife е насочена към постоянно усъвършенстване на продуктите и разширяване на производството и търговското разпространение. Висша мисия на компанията е подобряване качеството на живот с помощта на високостойностни решения за водния и енергиен поток и за опазване на околната среда. Високотехнологично оборудване и суровини, високо квалифициран работен екип, стремеж към разширяване на продуктовата листа и пазарите, отговорност и лоялност към клиентите, поддържане на постоянно високо качество. Pipelife България ЕООД, Ботевград, България.